Ще се занимаваме с последните темички, които останаха. Темата за соматосензорната сетивност, изобщо какво представлява сетивността, защото смятам, че този въпрос има значение за вас. Ще се занимаем с венеца на всичките системи, за които си говорихме. Това е вегетативната нервна система. И ще отделя последната една или две лекции да ви разкажа нещо за съня, което мисля, че ще ви бъде интересно. Пак казвам, върху сън няма да ви изпитвам, не се притеснявайте, просто е за нещо да бъде нещо по-интересно така за вас. Разбира се, ако имате някакви въпроси, сте си записали, на всички въпроси, които мога, ще ви отговоря. Така че да започнем. Сега ще изключа камерата, да не товаря връзката. Така и продължаваме. Сега, първо, какво представлява общата соматосензорна сетивност? Изобщо сетивността. Сетивността, колеги, е нашата способност да осъзнаваме дразненията, да ги осъзнаваме. Организма е така конструиран, че да отговаря на външни въздействия по някакъв начин, изработвайки някакви двигателни програми, изобщо някакви реакции. Когато реакцията е проста, тогава имаме рефлекс. Имаме някакъв сигнал от външната среда, който се поема от някаква специализирана нервна клетка, преработва се в електричен импулс, стига до някакъв мозъчен център и оттам се прехвърли сигнала към моторна клетка, моторен неврон, който ще доведе сигнала до мускул и мускула примерно ще се съкрати. Или до жлеза и жлезата ще се секретира. Това са двата вида рефлексни реакции. Или движение, или секреция. Рефлексът обаче може да се прояви и в абсолютно безсъзнателно състояние. Значи, бебетата като се раждат, до голяма степен можем да кажем, че те са несъзнателни още. И въпреки това има набор от реакции, които неонатолозите изпробват, за да видят децата дали реагират правилно. И това на тях им говори до каква степен е добре развита нервната система на децата. Защо? Защото всичките тези елементи, които ви изброих, рецептора, аферентния неврон, т.е. този, който отива към нервната система, нервният център, аферентния неврон, той, който излиза от нервната система, и изпълняващият орган, който казахме, че може да бъде мускул или жлеза, всичките тези клетки, всичките тези елементи се наричат рефлексна дъга и тази рефлексна дъга е материално съществуваща в нашето тяло. Тоест, това са истински клетки, истински неврони и най-важното е, че те са еднакви при всички нас. Тоест, на едно и също място ще бъдат рецепторите, примерно за болка на върха на пръста ми. И при мене, и при вас. Оттам ще тръгне по един и същи път, ще тръгне неврон, който да отнесе сигнал до централната нервна система. И ядрата, в които ще се мозъчните ядра, в които ще се анализира сигнала точно от върха на показалеца ми, са на едно и също място при всеки от нас. Значи, това е топика, място, фиксирано място. И за това неврохирурзите и невролозите знаят при загуба на чувствителност в някаква област, кой нерв е увреден, къде да търсят увредата. По същият начин, рефлексите, които проявяват бебетата, им говорят на неонатолозите дали правилно е развита нервната им система, т.е. дали всичките нервни пътища, които могат да бъдат изследвани на този етап, са правилно развити. Има някои рефлекси, които са характерни за бебешката възраст, след което при възрастните хора изчезват. Това е важно уточнение, защото
Ако бебешки рефлекси се появят отново при възрастни хора, това означава, че има някаква деградация в нервната им система. Има някакъв проблем в нервната система. И този проблем трябва да се намери и ако може да се реши. Обикновено прогнозата не е добра в такива случаи, когато започват да се оголват такива бебешки рефлекси при възрастни хора. Рефлексите обаче, дали ще бъдат бебешки, дали ще бъдат на възрастни, могат да бъдат проявявани при хора, които са в коматозно състояние. Значи, те са неволева реакция, закономерна, неволева реакция в отговор на някакво външно или вътрешно дразнене. Закономерна, защото винаги се извършват по някакъв закон, т.е. по един и същи начин. Което означава, че аз ако си обуда върха на показалеца, примерно, аз ще отдръпна пръста. Няма единия път да го отдръпна, друг път да натисна още повече, трети път да го завъртя, четвърти път да почна да пея или нещо такова. Значи винаги се реагира с отдръпване на пръста. Затова това извършване е закономерно. Реакцията е неволева, защото казахме, че може да се извърши и в безсъзнателно състояние. Добре, това са рефлексите. Обикновено ядрата, мозъчните ядра, които изготвят програмата какво да се прави, се намират в мозъчния ствол или в гръбначният мозък. Тоест, това са рефлексната дъга е сравнително къса, за да може да има бърза реакция. Обикновено това са реакции, свързани с по някакъв начин да запазим целостта на тялото или е нещо свързано с храненето, с дишане, гълтане и така нататък. Огромна част от нашите реакции, особено на нашите вътрешни органи, са подчинени на някакъв вид рефлексия. Например, когато това вече го споменавахме при хранене, ако приемаме храна, самото попадане на хранителната хапка в устата, аромата на храната, вкуса на храната и работата на дъвкателните мускули, това, че ние дъвчем хапката, рефлекторно води до повишаване на моториката на останалата част от храносмилателната система, т.е. почват малко по-интензивно да става месенето в стомаха, перисталтиката на 12-пръстника, тънкото и дебелото черво също се засилват. Това е рефлекторно. И за това ще се получи дори когато дъвчеме дъвка, а не само ако истинска храна приемеме. Тоест, това е някакъв рефлекс, с който следващите нива в храносмилателната система да се подготвят, за да приемат хранителната хапка. Значи, огромна част, казвам пак, от нашите реакции са такива. Попадането на определени вещества в стомаха, които са потенциално вредни, примерно прекалено горчиви или развалена храна, такава, която има неприятен мирис, но по някакъв начин е преглътната, ще затвори рефлекс, при който ще има повръщане. Рефлексът на повръщане. Отваря се кардията, т.е. входа на стомаха се отваря, има спазъм на стомашната мускулатура, спазъм на коремната мускулатура, повишава се налягането в коремната кухина и храната, попаднала в стомаха, се връща обратно през хранопровода и се изхвърля от организма. Спомните си, че казахме, че движението на хранителната каша в хранопровода е двупосочно. Може да бъде и към стомаха, може да се връща от стомаха. Останалите отдели на храносмилателната система не позволяваха такова двупосочно движение. Имаше само по посока на аналното отвърстие. И така, това са някакви рефлекси. Нещо, което е свързано с тези рефлекси, е предвидимостта в организма. Това ще го кажа, когато говорим за сън. Но запомнете, че нашият организъм
обича предвидимостта. Нашият организъм обича навиците. И затова се стремим при децата да изграждаме навици, стабилни навици. Това сте се убедили сами, че става все по-трудно, защото децата стават все по-своенравни, благодарение на натиска на социалните медии, на обществото като цяло, за голяма свобода и така нататък, но всъщност нашият организъм не обича свободата толкова, колкото ни се струва. Всъщност нашият организъм обича предвидимостта. И за това ви дадах преди време примера, как още преди години хората са забелязали, че примерно тези, които монаси в манастири, това живеят общо взето по-дълго от средностатистическото за околността. Една от причините се смята, че са твърдите навици. Значи, когато днешния ден е като вчерашния като оня ден, а други ден ще бъде като утре ще е като днес, горе-долу това е предвидимост. Като знаете, че на тази дата честваме, извинете, чествате тези и тези празници и това е винаги, всяка година, организмът много по-лесно се нагажда към такива малки предвидими промени. Всичко това е благодарение на различните видове рефлекси. Това нещо при децата много го използваме, за да създаването на навици, защото рефлексно всяко действие подготвя следващото действие. И когато уча родителите как да приспиват лесно децата, защото това е много голям проблем при родителството, има много голямо неразбиране по отношение на това как трябва да се гледат децата, за да могат все пак и родителите да поспят нощно време. Ние даваме сигнала, че ще се ляга да спи. Значи, вечеряме, миеме зъбките, изкъпваме се, четеме книжка, целуваме се. Ето това са 3, 4 или 5 стъпки, след което се знае, че лампата се гаси и деня е приключен. Но тези стъпки, всичките, които се случват в рамките на около час, примерно, те подготвят организма с това, че ще се спи от тук нататък. И всичко това са несъзнателни сигнали. Всичкото това става рефлекторно, така че и сънливостта при децата ще се повиши рефлекторно при започването на този ритуал. Така че това е по отношение на рефлексната дейност. Но хората много дълго време са си чудили дали хората имаме еднакви мозъци. По еднакъв начин изглеждат мозъците. Започнали са да ги разглеждат, започнали са да ги описват, да ги рисуват и се оказва, че всъщност хората имаме еднакви мозъци, т.е. изглеждат еднакво мозъците. Откъдето пък се е появил следващия въпрос. А дали мозъците ни по един и същи начин работят? С времето се е оказало, че всъщност това наистина е така. Мозъците ни работят по един и същи начин. Как се е стигнало до този извод? Започнали са да гледат отделните части на мозъка при различни увреждания, дали ако при двама души мозък е увреден на едно и също място, дали това ще доведе до едни и същи проблеми, примерно с движението. Движението, да речем, не може да дигне дясната ръка или не може да стисне пръстите в юмрук на лявата ръка. Така при една и съща увреда. И се оказва, че действително увредата е една. При една и съща увреда хората губят едни и същи способности. В такъв случай са започнали да картографират мозъка, това е свързано с името на един немски физиолог, Бродман, и в чест на неговите изследвания, това са наречени, тези поленца в мозъка са наречени Бродманови полета. Бродманови полета. Значи, се казва, трето поле по Бродман, шесто поле по Бродман. И това ни показва от тук нататък, невролозите знаят, че при загуба примерно, на движение на малкия пръст на лявата ръка, не може да го движиме, значи увредата е в еди кое си поле по Бродман. И
ако се налага, да се търси точната топика, за да се направи някаква операция, да се освободи, ако има някакъв хематом, нали, такъв кръвоизлив, и да се освободи това място. Интересно е, защото доказва това, че имаме еднакви мозъци. И сте гледали картинките, в които, и са ви ги казвали по анатомия, вероятно, в което различните полета са отцветени с различен цвят, за да си личат, и имат номерца по тях. Това всъщност са Бродмановите полета. И сте учили по анатомия, там фронтален лоб, префронтален лоб, па тая бръзда, па оная грънка, па къде се намира сензорната част, па къде се намира двигателната част и така нататък. Тоест, тук отново опираме до това, че мозъците са еднакво направени и че всъщност има материален субстрат, т.е. нещо, което е измеримо, което може да се поврежда на нашите движения. Сега, от тук нататък, извинете, започва да се задават други много интересни въпроси, на които нямаме отговор за момента. Казват ме така: добре, след като имаме мозъците са ни по еднакъв начин направени, защо не мислим тогава по еднакъв начин? Защо всички хора мислят по различен начин? В какво се състои творчеството? В какво се състои... Айде, паметта вече знаеме, но защо едни неща забравяме, а други не? Защо едни спомени ни мъчат, а други не? И така нататък. Това са вече спорове, които са с единия крак в философията, нали? И ние нямаме още отговори на тези въпроси. Но факт е, че при еднакво структурирани мозъци ние можем да мислим различно, което показва, че мисълта е нещо надматериално, поне по тези сегашни наши разбирания. Разбира се, вие сами виждате, че когато има мозъчни увреди при Алцхаймер, при деменция и така нататък, т.е. това са откриваеми мозъчни увреди, имаме определено и проблеми с мисленето. Т.е. мисленето винаги с единия крак стъпва върху нещо материално. Но на какво стъпва с другия крак, ето това не знаеме. И сега, всичките тези полета в мозъка са полета, с които се прави анализ, където се прави обобщение на информация от много сензорни канали, и всъщност най-важното е, че тези полета формират така наречените сензорни системи. Сензориката, това е най-важното за това, което днес ще говорим, сензориката ни позволява да анализираме информацията и най-вече да я осъзнаваме. Осъзнаването на информацията е ключовия израз тук. Примерно, слуховата сетивна система. Слуховата сетивна система ни помага не просто да чуваме, а да осъзнаваме това, което чуваме. И осъзнаваме какво ни се говори. Често пъти ние дори можем да не знаеме езика, на който ни се говори, но ние можем да кажем кой е този език. Примерно, аз не съм учил френски, но когато говорят на френски, аз ще позная. Да, това е френски. Може в изречението да няма нито една дума като бонжур, примерно, която знам, да речем, но въпреки това ще познае език. Ще го познае по интонацията, по начин на изговаряне и така нататък. Нещо повече. Ако човек говори на френски срещу мен, аз ще успея да разбера дали той е приятелски настроен, дали е враждебно настроен. Как ще го разбера? По интонацията му, по начина, по който изговаря думите, по скоростта, с която ги изговаря, по това как натъртва на различни части на изречението. Това за мен ще бъде сигнал, нали, какви намерения има той към мене, без аз да разбирам точно език. Така че това е великата роля на сензорните системи. Зрителната сетивна система ни позволява да виждаме, да анализираме това, което виждаме. Виждаме нещо и го анализираме. Бебетата, това нещо, като са много малки, не могат добре да го направят. И те за това трябва да обединят сигналите от много системи.
от зрителната, от соматосензорната, т.е. тактилната, да пипат предмета, да го лапнат, да го усетят. Нали? Тоест, непрекъснато да обобщават тези сигнали, за да могат да разберат какво виждат. Зрителната сетивна система ни служи да оценяваме разстоянието между обектите, приблизителната им форма и цвят. Бебетата в началото това не могат да го правят. Доказано е, че те в началото са силно късогледи, разстоянието, на което виждат добре, горе-долу 2 педи. Тоест, бебетата много добре виждат майчиното лице, когато биват кърмени. Това е разстоянието, на което те добре виждат и затова обикновено и на такова разстояние някой като ги вземе, ги гушне, те се успокояват, защото добре фокусират на това разстояние и виждат човешкото лице. Това е много важно. Смята се, че в този период на развитие на човешкият мозък е много важно да вижда изобилие от лица, да чува хората как говорят и това позволява да може да усвои невербалната комуникация, т.е. по изражението на лицето да може да съди за това какво мисли човекът срещу него. Нещо, което помага през целия живот по-нататък. Нали, виждате, цели книги има. Езика на тялото, езика на жестовете, езика на лицето, там, нали, по този начин да се разбира за какво става дума. И така, сензорните системи позволяват анализиране на сигналите около нас. Това, с което искам конкретно да ви занимая, е за общите сетивности. Първо, кожна сетивност, която повърхностна и екстероцептивна. Ще кажем какво означава това. Второ, кинестезична или дълбока или проприоцептивна. Кинестезична означава свързана с движенията. Дълбока означава, че датчиците не са повърхностно разположени както по кожата или по лигавиците, а са разположени в рамките на някакви други тъкани или органи. Проприоцептивна, ще кажем точно какво означава. Проприус на гръцки значи собствен, личен. Значи, това е сензорната система, която е пряко свързана с двигателният апарат. Това е много важно. Третата, вегетативна или висцерална, няма да се занимаваме с нея. Можем да кажем една-две думи, но тя не ни е толкова важна. Първите две са изключително важни, защото кожната, повърхностна или екстероцептивна е с рецептори, които са изнесени в кожата или в подкожието. Благодарение на нея ние успяваме чисто тактилно, от допир, да опознаеме света около нас. Да пипнеме предмета. Той твърд ли е, мек ли е, топъл ли е, студен ли е, остър ли е, тъп ли е, грапав ли е. Тоест има огромно количество информация, ние можем да разберем за този предмет, просто леко като го опипваме. По този начин слепите хора се научават да четат, нали, със специалното брайлово писмо. Благодарение на това, на тази тактилност. По този начин вие много често може да, примерно искате да как примерно една жена си слага обиците сама. Нали? Тя не вижда как си слага обицата на ухото, но чисто тактилно, от допира на пръстите до различните елементи на обицата и на самото ухо, тя може без проблем да си сложи обицата. Значи до такава степен свикват нейните пръсти с формата на обиците и на ухото, и че все едно ги вижда с очите си. Нали? До такава степен се развива. Следващото, кинестезичната и дълбоката или проприоцептивната сетивност, за която също ще говорим по-подробно сега, е свързана пряко с осъзнаването на движенията и на положението на трупа и на крайниците ни в пространството. Значи аз мога без да си отварям очите
нали, с затворени очи, мога да кажа, че съм изпружил ръцете си напред или съм ги дал в страни, с дланите надолу сложени, че съм си дигнал левия крак, нали, седя на един крак в момента и така нататък. Всичката тази информация аз мога да я имам без да гледам. Това е причината можем да се научиме да се движим в тъмно помещение. Когато ви се наложи да станете до тоалетна през нощта, вие най-вероятно да палите лампите. Дори и най-бледата светлина, която влиза, ви е напълно достатъчна, вие да се ориентирате, а пък често ще се ориентирате и без никаква светлина. Защото от опит вашия мозък знае, че като станете от леглото, правите примерно 3 крачки напред, 4 крачки вдясно, излизате от вратата и след още 3 крачки вдясно е вратата на банята. Нали? Тоест всичко това сте го научили от своята проприоцептивна сетивна система. Датчиците в проприоцептивната сетивна система, ще кажем къде са, те са ви дали тази информация и мозъка е запомнил. Всяко ново умение, което учите, физическо е свързано с обучение през проприоцептивната сетивна система. Значи информацията, точно колко да натиснете с крак, колко бързо да отнемете крака от гъста, ръката как да се движи, за да включи първа скорост, втора скорост, трета скорост и така нататък, ви позволява да може да шофирате кола. Нали? Без да гледате скоростния лост, без да гледате в педалите. Нали? Защото сте се научили сте се, вашата проприоцептивна система се е научила без да гледате да може да сменяте позицията на крака си върху педалите. Защо акцентирам върху тези две системи? Кожната, повърхностната и дълбоката. Защото огромната част от информацията за света около нас, този с който имаме допир, ние я получаваме точно през тези две системи. Обединението на тези две системи. И оттам имаме изключително пълна представа за материалния свят около нас. Благодарение на тези две системи, слепите хора могат да се ориентират перфектно в заобикалящата ги среда. Дори хора, които са се родили слепи, които никога не са виждали някакви предмети, те могат да ги изучат до най-малка подробност, чисто тактилно. И в момента по този начин се опитват чрез такива невронни мрежи, които имитират тези две сензорни системи, инженерите се опитват да създадат роботи, управлявани от изкуствен интелект, които да могат, примерно, да берат плодове. Какъв е проблема с брането на плодове? Примерно, защо да не може робот да бере малини? Проблема е, че той не че не може да различи малината. С фотосензор веднага ще различи червения цвят. Даже вече може да се направи така, че да различава само най-зрелите малини. Да не къса зелените, само най-зрелите да го откъсне. Проблема е колко да стисне малината, за да ни я смачка. Значи вие сте се научили как да държите една малина, така че да я стиснете, хем да може да я откъснете, тя да не ви си изплъзне от пръстите, хем и да не я смачкате, за да може да я изедете се. Вие сте се научили как да държите сурово яйце, достатъчно здраво, за да не ви падне от ръката, но в същото време и достатъчно хлабаво, за да не счупите черупката. Това е големия проблем при машините. Как това да го направят те? Тази сетивност, всъщност те я нямат. И трябва по някакъв начин да се имитира тази сетивност, за да могат машини да станат полифункционални. Тоест да направиш една ръка на робот, който хем да може да държи яйце, хем да може да държи малина. Защото до сега това нещо не може. Яйцата с вакуум се дигат и това, за да се щупят, не може да ги стисне робот. Тоест, ние не можем още да направим универсалния прислужник робот, който да може да прави всичко. От свирене на пиано до бране на боровинки, без да ги спомачка.
Така че това е голямото ни предимство. И аз сега да видим как са направени кожната сетивност. Значи, тя приема дразнения, които се улавят от рецептори, разположени в покривната система. Казахме, това са кожата и видимите лигавици обикновено. Тоест, това са участъци изключително богати на нервни рецептори, които улавят различни видове дразнения. И тук са ни казали какви са основните усещания, че са тактилни, т.е. това са усещания за допир, натиск и вибрация, и те си имат съответните рецептори. За температура, за топло и студено се смята, че рецепторите са отделни, и за болка. Значи, в момента се смята, че освен свободните нервни окончания, които са рецептори за болка, всеки друг рецептор също може да подаде сигнал за болка, ако дразнението върху него е прекалено голямо. Значи прекалено студено или прекалено топло, значи ще ни изгори, също ще се подаде сигнал за болка или най-малко ще бъде анализиран като болка в мозъка. Сега ще кажем защо тия неща имат толкова голямо значение и ги говорим. Периферния рецепторен дял, това не ви интересува, няма да ви питам върху това нещо, кой къде е, с каква площ и така нататък. Няма никакъв проблем, че не го знаете. Сега, кожните рецептори, които казахме, тук са направени на една картинка. Какво е важното? Важното е да се види, че те са разположени сравнително повърхностно в кожата. Сравнително повърхностно. Така че дори в кожата да почне в подкожието да се образува повече масна тъкан, тези рецептори се изтикват и те си остават повърхностно разположени. Т.е. те не се покриват отгоре. Единственият случай, при който те намаляват тяхната сензитивност, това е омазоляването, което може да се получи. Това е задебеляване на кератиновия слой на кожата на места, където има по-голямо триене. Това е нормално и е нормално те да намалят чувствителността си. Но това е само в първия момент. В следващия момент отново ще повишат чувствителността си самите рецептори, т.е. те ще почнат да реагират вече и на по-малки дразнения. Така че дори един човек с мазоли, който е, той отново до огромна степен запазва чувствителността на зоните, в които е това омазоляване. Тоест има едно непрекъснато нагаждане, както си говорихме с другите системи, непрекъснато нагаждане, така че да не се лишава мозъка от тази важна информация. Загубата на тези нервни клетки може да доведе до големи проблеми. На пръв поглед, загубата на усещане, примерно за болка, за натиск, за вибрация, ще ви се стори, че не е кой знае какъв проблем. Всъщност обаче това е много голям проблем за организма и веднага ви давам пример. Диабета е едно от заболяванията, които унищожават най-малките кръвоносни съдчета. Когато те се унищожат, започват да умират нерви, които са изхранвани от тези кръвоносни съдчета. Когато умрат сензорни нерви, т.е. такива, които носят информация от към кожата, тази информация от към кожата вече започва да липсва. Ще кажете, какво от това? Проблема е много голям. Първо, тези хора не усещат болка. Затова карат диабетиците винаги като се върнат вкъщи да се събудят и с едно огледалце да си разгледат стъпалата отдолу. Защото и най-малкото камъче, което е влязло в обувката, те просто няма да го усетят. Седейки на едно и също място, това камъче може да разрани кръка, да образува малка рана. Проблема при диабета е, че раните много трудно зарастват, бавно зарастват. И има стотици хиляди случаи, при които една такава малка раничка в крайна сметка може да доведе до гангрена и до ампутация на крайник. До такава степен може да се стигне. До ампутация на крайник може да се стигне, което е трагично положение. Също така, аз включително имам познати, които са с нарушена сензорика
И примерно той не усеща топлината. Той не може да усети от към краката топло ли е, студено ли. Имаме такъв случай с един водопроводчик, който в една фурна монтира нов бойлер над пещта. И пещта, тя е покрита с пясък и той, за да не се изгори, слага една дъска, нали, на която коленичи и прави всичко, тръгва си всичко наред. Събува се вкъщи, събува си обувките и месото на пръстите му почти се разпада на краката. Защо? Защото той е диабетик, няма усещане от към краката за промяна на температурата. Краката му са били, върховете на обувките са били върху пясъка и всъщност краката му са се сварили, буквално са се сварили месото в обувките на този пясък. Това е напълно реално, което ви казвам. Не е нещо, което измислям сега, за да илюстрирам. Напълно реално. Често пъти жени, които нямат усещане за топлина в ръцете, могат да си изгорят на тенджери, на тигани, просто нали, докато готвят на такива горещи повърхности. Работници, които имат намалена чувствителност или увредена чувствителност на кожата, буквално кожата им може да остане залепена на строителните обекти по метално скеле, по метални инструменти. Просто защото те не усещат студа. Наш колега и приятел, който е бил голям алпинист, но пада от скалите, така, и обездвижват му се долната част на тялото. Там няма и усещания за допир, натиск, вибрация, за топлина. Големата му мечта да стигне до един връх беше осъществена от други наши колеги, които успяха да го качат до върха. Един от проблемите беше дали този човек не прегрява или не се преохлажда, докато го качват нагоре, защото той не може да си каже. И затова имаше термометър при краката в спалния чувал, с който го качват, и някой непрекъснато през няколко минути проверяваше температурата. Ако се е дигнала, малко да го охладат. Ако почва да изтива, да затворят. Това е огромен проблем. Да не можеш да познаеш каква е температурата. Това по отношение на тактилната. Кинестезичната или дълбоката, благодарение на нея, успяваме, без да гледаме, да познаеме къде са ни крайниците в пространството. 3 са местата, където се намират датчиците на проприоцептивната сетивна система. Първо, в самите мускули, така наречените мускулни вретена. Това са датчиците, с които мускула познава колко е съкратен, т.е. колко силно се съкращава. В противен случай ние няма да имаме никаква информация как съкращаваме този мускул. Цели ли го съкращаваме, части от него ли съкращаваме, достатъчно ли е съкратен той. Значи, от този датчик, от мускулното вретено, тръгва, ето тук е описано, нерв, който отива нагоре, към централната нервна система, и там става анализа на това колко силно се съкращава съответният мускул и може да се направи корекция в силата на съкращение. Другият датчик се намира в сухожилието. Ето, тук е показано в сухожилието. Сухожилието, което, знаете, че то ето тук е дадено в по-голямо. Това са съединително-тъканни влакна, между които лъкатушат нервите, някакъв нерв, който от притискането на нерва ще даде информация за опъването на сухожилието. И вече по аксона нагоре ще изпрати информация към централната нервна система. Тоест, имаме информация освен за съкращението на мускула и за степента на опъване на сухожилието. И третия вид датчици на проприоцептивната сетивна система са в ставите, в околоставните капсули. Защото по този начин имаме
информация дали ставата се разгъва или се сгъва. Имаме информация от съответните мускули, разгъвачи и сгъвачи, и по този начин мозъкът има пълната картина какво се случва около тази става и какво се случва изобщо с този крайник. Всичко това, ето тук са ни казали какво е значението: несъзнателна нервно рефлексно движение, постурален контрол, т.е. това е контролът на позата, как заставаме, синхрон на контракциите, т.е. имаме различните мускулни групи в организма плавно започва да се съкращават, т.е. имаме плавност на движенията, контрола върху движение се подобрява и благодарение на това се създават нови моторни програми, които се съхраняват в дългосрочната памет. Тоест, ние учиме нови неща. Това означава. Значи всичко, което учите, от как да играете хоро, до как да карате кола или как да шиете гоблен, всичко това минава през тези две сензорни системи. През повърхностната и през дълбоката. Това е решаващо за нашият организъм и за нашето оцеляване. Имайте предвид, че огромна част от информацията, която ние получаваме, е през очите. Това е голямо еволюционно предимство. Но, въпреки всичко, огромна част от действията, които извършваме, се дължат на обучението на проприоцептивната и на кожната сетивни системи. И това е причината в източните бойни спортове много често да ги обучават с затворени очи, с една превръзка на очите и да го карат той да усеща допира на противника. Тоест само по това как противника се е допрял до него, той да разбере каква е позицията на цялото тяло на противника в пространството. Това е изключително интересно. Освен това, винаги когато изключиме една сетивна система, мозъкът се опитва да компенсира информация с повишаване на чувствителността на останалите сетивни системи, които са на разположение. И затова, ако затворим очите, през които идва близо 90% от информацията за околния свят, ние веднага повишаваме чувствителността на останалите сетивни системи, на слуховата, на кожната и на проприоцептивната сетивна система. И не случайно на времето, пък това и сега се прави, хората са обучавали слепи хора за масажисти. Защото той не разчита на зрението си да вижда, а има повишена чувствителност на кожната и на проприоцептивната сетивна система. Той само като опитва кожата, подкожието, като движи крайника, пасивното движение на крайника на пациента, той знае какво се случва в тялото, защото има много повишена сетивност към това нещо. И затова много хора практикуват, които се занимават с йогизъм или с някакви източни учения, практикуват това, че в рамките на 10-20 минути или повече през деня вършат разни по-прости действия с затворени очи вкъщи. С затворени очи. Тоест, по този начин те непрекъснато тренират всички останали системи, а не само зрителната сетивна система. Елементарни неща, като миене на зъби, къпане. Някои хора се бръснат с затворени очи, точно за да тренират проприоцептивната сетивна система. Телефонни разговори често пъти водят с затворени очи и така нататък. Има такава практика дори, когато са се събирали, това е още от Древна Гърция, когато се събират учениците, тогава университетите са представлявали едни беседи навън сред природата. Всичките ученици сядат и започват да се води дискусия по някаква тема, но всички са с затворени очи. С затворени очи, защото казват, че очите могат да ни излъжат, а логиката няма да ни излъже. Нали, знаете, че гръцката школа се опира много стабилно върху логиката. Нали. Така че това са практики, които са много любопитни, нали, и наистина не са лишени от смисъл.
Това беше, което исках да ви разкажа за повърхностната и за дълбоката сетивност. Значи за кожната и за проприоцептивната сетивна система. 9:15 сме на същото място с темата за